Здравейте отново, момичета. Здравей, Нол. Здравей, Нол. Дами, съвсем скоро тази необикновена история ще получи своята дългоочаквана развръзка. Още откакто прекрачихте прага на имението, Алекс се старае всеки ден за вас да е вълшебен и ви показа какво е истинска романтика. И днес ще проверим дали и вие сте способни да създавате същата магия. Днес дами канят дами. Вашата задача е да организирате среща в имението помежду си. Вау! Аз съм изключително романтична и много обичам да правя такива изненади. Магдалена? Да. Коя от останалите искаш да поканиш на среща? Екатерина. Йоана, коя от останалите ще поканиш на романтична среща? Каня Надя. Надежда, днес остана без партньор, но това не означава, че ще си безгласна буква, напротив. Когато срещите приключат, ти ще определиш коя от тях е била по-романтична от другата. А ето и каква е наградата за победителите. Дамите от двойката, която избереш по време на коктейла, ще могат да прекъсват разговори с Алек, когато и колкото пъти си пожелаят. Но само те. Добре. И никой друг. Определено ще се постараем много, за да спечелим, но и не само. Да се насладим на момента също е толкова важно. Аз вече имам идеи. Хайде да ходим. Хайде. Така, взимаме това грозде. Момичета, не взимате цялото грозде. Няма, само малко на... Взимаме си една купичка тук. Толкова много идеи имам. Свещите взимаме. Взимаме там свещите. И постоянно се получават нови и нови. Ох, не, не мога да настигна. Само тичам наляво и надясно и нося различни им предмети. Къде отивате? Е, там на джакузито ще бъдем. Джакузи? Толкова банално. Аз съм измислила местенцето. Така ли? Да. Моето местенце на скалата. Знам точно как да го направя. Те пък вече крадат всичко. Ама давай да не губиме време тогава. Съзнавам, че нямаме никакво време и започвам да тичам. Да мъкна вази. Вземи онова там със свечето. Сакси, свещи, цветя. Не. Ще откраднем всичко, което ни трябва от двора и всичко, което ни е нужно за нашето местенце. Кати! Трябва ми помощ! Трябва ни тир, за да поберем всичко, което сме намислили. Поеми вазата. Държиш ли? Да. Ох, те сега ще видят колко ни е наблизо локацията до тяхната. Екатерина и Маги идват тук. Те не до място ли ще го правят? Общо взето двете срещи ще са на един метър разстояние. Цялото имение и точно за нас решиха да съм. Добре, хубаво. Дай това по нас. Друга локация не си избраха, човек. Как така? Изобщо не се притеснявам. Уверена съм, че нашата среща с Йоана ще бъде много по-добра от тяхната. С Катя искаме да се опознаем още повече. Затова решаваме да си напишем въпроси относно мечтите ни и приятелствата ни извън имението. О, Надежда. Сега трябва ли да изподелиме? Ами тя, ако каже на другите каква идея имаме, няма да изподелиме всичко. Ти говори основно. Да, всички мами ще съгласявам. Ехо! Ехо! Здравейте, уважаемо жури. Жури? Как се чувствате дни? Младата съдийка идва на оглед. Това столче ще ви бъде ли удобно? Благодаря ви. Искате ли нещо да пиене? Ами не, благодаря. Докъде стигнахте? До никъде още. Добре. Действайте тогава. Няма да ви пречу. Като си изчистиме нещата, пък и като се приготвим. Добре.
Да. Съм на линия. Ще ти повикам. Ще ти кажа. Благодарим ти, уважаемо живе. Много благодарим за вниманието. Надежда е много близка с момичета от другия отбор, така че по-добре. Добре се забравя. Не, не разпитва. Момичета, ще има нещо за хапване. Да, аз приготвям плато. Искаш ли? Зми си. Благодаря. Знаеш, утре ще отделим време и за теб на срещите. Така ли? Ако избереш нас, да. Бойте срещи, няма да ги прекъсвам. Така ли? Добре. Боя да го знам това. Много благодаря за което. Надявам се това да ни помогне за оценката накрая. Живеем в подкупна държава. Много ми допада подкупа. Специално този. Ще се замисля. Отиваме на среща на нашето място. Това е най-красивото място в имението. Кати, това ми е любимо местенце. Много обичам да идвам тук. Много е успокояващо. Може да си чуеш мислите. И много пъти съм идвала тук да си подредя мислите в главата. От това място се вижда планината, вижда се и морето и наистина е невероятно. Това исках да ти подаря аз, този залез. Много ти благодаря. Това не мисля, че някой може да го надмине като подарък. Да подариш емоция. Ето това за мен е незабравим подарък и най-скъпия подарък и жест. Това е един експеримент. Пълня тази стъкленица с тези големи камъни. И ще я попитам дали е пълен. Пълна е, но има празнини в нея. След това ще сложа по-малките камъчета, които ще запълнят празнините. Сега пълна ли е? Все още има празнини. А най-накрая ще запълня с чакъла. Ами сега? Ами сега вече бих казала, че е пълна. Всъщност, най-големите камъни символизират истински важните неща в живота, като любовта, здравето, семейството и децата. Дори да имаме само тях в живота си, животът ни ще бъде пълен. Малките камъчета символизират къщата, кариерата, колата и материалните ни придобивки. Важни са, но не са най-важните. Просто запълват някои от празнините. А най-малките камъчета символизират най-маловажните неща в нашия живот. Във всеки един живот ги има, но какво ще стане, ако ние запълним живота си само с тях? Тогава няма да остане място за истински важните неща. Ако разменим реда и запълним буркана първо с пясъка или чакъла, тогава няма да остане място за истински важните неща в живота ни. Искаш ли да отговарим вече на въпросите? Наистина искам да разбера какви са копнежите и мечтите на Маги. Каква е твоята най-съкровена мечта? Ами, всъщност, моята най-съкровена мечта е да срещна последната любов. И много вярвам и много искам това да ми се случи. Това ми е една от големите мечти. О, сигурна съм, че ще успееш. А ти, Кати, ти за какво мечтаеш? Както ти на първо място за любов и за семейство. Тази любов, която ти е за цял живот, която просто като ти видят всички останали, знаят, че и това е. Знаем за какво сме тук и двете. И това, че сме си близки, по никакъв начин няма да ни попречи и да накара някоя от двете ни да отстъпи. Със сигурност няма да се случи това. Харесва ми този въпрос. Как би изглеждала перфектната сватба за теб? Представям си сватбата ми на някой екзотичен плаж с
най-близките ми хора. Вървим с Алек. Ако аз ти го дам въобще, не мисля да си отстъпвам мястото. Алек си е за мен. Повече ще си отива с мен. Какъв не трябва да е мъжът до теб? Глупав, агресивен и лицемерен. Може би агресията е на първо място за мен. И разбира се, фалша и лъжата. Като заговорихме за фалш. Там има доста такъв. Само като си представя как седят и лицемерничат, ми идва да изплюя виното. Знаеш ли... Какво? Тази среща с теб ме кара да се замисля, Алек, какво харесва в теб? Наистина виждам качества, които той търси в жената до себе си. Освен да е нежна, да е откровена, да поставя човека пред себе си, ти си много повече, че си една палитра от емоции, които се разкриват, постоянно се променят. Ти си просто една наистина необятна вселена, която просто можеш да пътуваш и да откриваш всеки път нова звезда, нова планета и просто наистина си изключително чиста, изключително откровена, разбираща, прощаваща и мисля, че това са качествата, които Алек търси в човека до себе си, защото и самия той ги притежава. И сега настръхвам. Много е мило това. Страхотен комплимент и то от такова момиче. Страхотен комплимент. В нашата ситуация усещаме как и Алек е заблуден от тях. И... Да, така е. Мен ме е много болно. Опитвайки се да го докажеш, обаче по някакъв път можеш да не бъдеш разбран. Да. И в крайна сметка тук само един човек взема крайното решение. И това е Алек. Просто се надявам наистина да избере истинското. Да пием за това. На здраве. На здраве. Здравейте, момичета! Здрасти. Малко е опасно да не паднат оттам. Вие сте вече на... Романтично осветление. Лунно. Да, е то, лунно на свещи, цветя и приятни разговори. Надежда много пъти ни е казвала как се чувства добре сред природата, колко много се зарежда от природата и как има нужда от тези моменти. И аз наистина съм силно убедена, че ще очароваме със самото ни местенце. Това ще е нещо, което много ще я грабне и много ще я впечатли. И луната, много романтично. Да, луната, звездите, всичко е перфектно ми. Отлично, отлично сте се справили, момичета. Много се радваме, че ти харесва. Определено изглежда доста задушевна атмосфера. Здравейте, момичета! Здравей, Наде! Ау, каква романтика е при вас! Сари, почерпи се нещо от нашето плато. Много добре изглежда всичко. Надявам се да усетила атмосферата при нас. Тази приятелска, искрена и чиста атмосфера да я повлияла, за да вземе правилното решение. Имаш ли вече някакви впечатления? Имам доста впечатления и от вас, и от магия, от катето. И всъщност е много трудно да съдействаш. Не е изобщо лесно. Ти си справедлив съдя. Вярваме, че ще отсъдиш правилно. Радвам се, че така мислите за мен. Бих искала да прецакам и двете двойки и нито една от тях да не спечели, ако трябва да съм напълно откровена. Но в случая ще трябва да избера по-малкото зло. Първо искам да поднеса моите адмирации към двете двойки, защото се справихте отлично. Мястото, което си избрала ти, магия, е много приятно. То си е твоето. И си го бяхте направили такова семпо, задушевно. Почвам да се съмнявам, да не би пък да избере тях. За Надя и за Йоана мога да кажа също, че много се постараха. Любимото ми местенце е джакузито.
където всеки ден си пия кафето сутрин и си мисля за Алек и за нашите моменти. И съм избрала вас за победители. Yeah! Съм голяма, момичета. Няма проблем. Победата е във ваши ръце и утре вие ще стопирате срещи по ваше усмотрение. Да. Това е абсолютно стратегически ход от страна на Надежда. Тя е в групата на Йоана и Надя и те ще й дадат време с Алек. Не знам какво ще правим на коктейла. Ясно е, че няма да ни дадат. Дори Алек да ни покани на среща, ще бъдем прекъснати много бързо. И аз имам това лошо предчувствие. Mm-hmm.